Сега нека да ви представя официалните гости. Наш гост е министърът на младежта и спорта господин Красен Кралев. Добре дошъл на стадион Ивайло. Нека да знае, че той винаги е добре дошъл на Велико Търново и на нашия стадион. Заместник председателя на Народното събрание и депутат от Великотърновския регион Иван Иванов. Трябва да ви кажа, че той е човек, който отдавна е фен на Етър Велико Търново. Депутатите Камен Костадинов, също депутат от Великотърновския регион, той е член на изпълкома на Българския футболен съюз. Евгений Стоев, областният управител на Велико Търново Пенчо Пенчев, кметът на община Велико Търново Даниел Панов. Заповядайте. Тук са още виждам на трибуните почетния консул на Израел в България Красимир Методиев. Виждаме, че отбор има бъдеще с тези прекрасни млади таланти. Нека всички бурно да ги аплодираме, защото те са бъдещето на вашия град. Може би тук някъде бъдеще е Красимир Балъков, Трифон Иванов, Цанко Цветанов, Илян Кираков, Бончо Генчев, Никола Велков, да ме прощава да го забравя някой от големите български футболисти, които Велико Търново е дал и с които сме се гордели. Дано от тези деца повече от тях да се реализират. Искам да ви пожелая много успехи, много завоювани победи, а на вашите треньори все така да ви водят устремено към победите и да ви възпитават най-вече в спортния дух и в престижните победи. Благодаря, господин Кралев, и на вас, и на целия ви екип на Министерството на спорта, които имате, виждам, специално отношение към нашия град, и благодаря на правителството за всички онези инвестиции, които бяха отпуснати, за да обновим нашите бази. Вече 30 години нямаше такива ремонти, които текат в спортните комплекси. Бъдете живи и здрави и само Етър! Виждам Атанас Атанасов. Те ще получат наградата си от Илиян Недев, председател на дисциплинарната комисия към Зоналния съвет на Българския футболен съюз. Нека заповяда капитана. Наистина чудесно представяне през това първенство и на тази виолетова гарнитура. Честито първо място. Медали, разбира се, за всички футболисти.